В университетска специализирана болница за активно лечение по онкология в София обират всеки дневно своите изстрадали пациенти. За 24 часа ползването на телевизия и радио струва 5 лева, а за интернет 3 лева. Екип на телевизия Алфа отиде до болницата, за да се срещне с директора, доктор Стефан Константинов, който с подписа си към договора с фирма Smart Model и позволява да взема пари от пациентите за елементарни услуги като телевизия, радио и интернет. Още на входа на двора на болницата при екипа ни пристигна жена от охранителна фирма, която започна да се заяжда с нашата телевизия. Какво става? Какъв е проблемът, че ние сме тук? Обяснете ни, защо ни гоните? Кажете, госпожо, защо ни гоните? До, Вадим, как се казва охранителната фирма? Господине, слушай сега какво ще... Вадим, де, така ли се казва охранителната фирма? Как се казвате? Представете се, как, защо ни гоните? Господине, в района на... в този район... Снежана Симеонова. Не може да дойдете да снимате. Какъв е проблема? Нещо прикривате ли? Ще дойдете да снимате, когато имаме разрешение. Имаме оговорка с доктор Стефан Константинов. Що ми имате оговорка? Защо тогава така не се нахвърлихте? Защото ние не сме предупредени и не знаеме. Еми, добре, сега аз ви питам. Имате ли разрешение да снимате? Да. Към кого отив? Това вече е друг въпрос. Еми, защо така не се нахвърлихте? На екипа ни се наложи да изкаже няколко благородни лъжи, за да се добре до скрилия се в кабинета си бивш министър на здравеопазването и сега директор в университетската специализирана болница за активно лечение по онкология в София, доктор Стефан Константинов. Казахме, че имаме оговорка с него още от миналата седмица, защото в друг случай нямаше как да преминем през секретните врати и охранители в болницата. След охраната на болницата, секретарката на Константинов също се опита да ни спре. Сигурен ли сте, защото той каза да не е, че може да е в другата болница, да не е със сега? Той каза, че не знае нищо. Да, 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 може ли да им звънна отново, защото в момента има среща? Не, не, вашия редактор да му звънна отново, след като има. Не, казаха ми да дължам, не знам, ти са дори неща занимават сега. В крайна сметка непримиримият ни екип начело с неизбежният Караколев успя да стигне до доктор Константинов. Извинявайте, защо? А, здравейте, ма защо така влизате? Здравейте. Може ли? Не, не, не. Жорка? Не, не, чакайте, имаме да искаме да питаме нещо. Искате да питате? Защо? Искам да ви дам някакви пари да мога да гледам телевизия и интернет тук. Като пациент евентуално, ако дойде. Чакайте, сега ще се снимаме заедно. Да, снимайте и вие, няма проблем. Не, не, няма. Моля ви, моля ви. Доктор Константинов, колко пари трябва да ви дам да мога да гледам телевизия и интернет тук? Не ви ли е срам, че така с хора, които имат доста сериозни проблеми, вие им вземате последните пари за да гледат телевизия и интернет? Как се казвате? Кой сте вие? Николай Караколев, телевизия Алфа. Здравейте, господин Николай Караколев, моля ви, напуснете. Вие сте бивш министър на здравеопазването, господин Константинов. Аз мисля, че взимам пари. Защо идвате? Кой е позволил тази поръчка? Вие... Кой е позволил тази поръчка? Защо ме изнудвате в момента? Какво? Аз не ви изнудвам, вие изнудвате онкоболните. Пред, аз не изнудвам никой. Изнудвате ги, за да не вземете последните пари за телевизия и за интернет, да мога да гледа телевизия, да човече, са в интернет. За какво става въпрос, ми кажи. Кой за какво става? Аз не взимам на никого пари. А кой ги взема тези пари? Кои пари? За кои пари говорите? Онко, болните да гледат телевизия и интернет. Сега, знам как изглеждам идиотски тук в момента на тая камера. Не, защо идиотски? Добре сте, Галя, кажете. Викни, викни охраната, защото тук става кажете, шоу. Колко пари точно трябва да се даде? Айде, нищо. Ние работим по здравна каса. Не. А по здравна каса, защо? И не взимаме на никого. Да, аз, повярвайте, не взимам на никого пари. А кой ги взима тези пари? Вие сте позволил. Кое съм позволил? Обществената поръчка е минала през вас, вашия подпис. За коя обществена поръчка? За това, за да гледат... Не е вярно, не, няма обществена поръчка. Няма обществена поръчка. За кое да гледат телевизия? Сега ще ви покажа. Аз не фирма взимам... Smart Model. Кой е подписал с фирма Smart Model? Вие, нали? Да, Smart Model има дългосрочен договор. Да, а вие сте подписали, да. Не ви ли е срам, че така се подиграят с онкоболните? Не. Които имат доста сериозни не ли, проблеми. Не ви ли е срам, че му обиждате така и най-вероятно... А вие вземате една сериозна не, такса да гледат срам... по 5 лева на ден за кабел на интернет. Защо затваряте? Не, моля ви, не ми отваряйте. Човекът не снима, как? Защо? Ма не дърпайте, не се, се дръжте така неколтурно. Защото в момента аз ще ви излъча във Фейсбук това, което правите. Каквото искате, защо вземате на онкоболните пари? Аз не взимам на никого пари, разберете го. Фирма Smart Mode, с който вие сте подписали. Дайте ми. А някой ваш познат ли е тази фирма? Кажете. Имате ли отношения с тази фирма? По-сериозно. Аз съм и на нея. Тази фирма съм собственик. Не се дръжте така на културно.
Вие сте в собственик на тази фирма, ли? Да, ето, а това е у изпълнителния директор, а вие сте ми заместник директор на фирмата. Не, не съм, за съжаление. Как, моля ви се, не лъжете, не лъжете, защото искате да вземете много пари сега, най-вероятно. Не, не ви ли, не ви ли срам по този начин? Държите се, вие коя сте телевизия? Телевизия Алфа ви каза, не ми блъскайте ръката. Сега не, не ви блъскам ръката, исках да видя какво пише на микрофон. Защо вземате последните пари на онкоболни? Вие говорите глупости. Защо вземате последните пари? Вие ме обиждате, моля, тръгнете си, викни охраната, защото младия човек се държи невъзпитано, явно иска по този начин да си направи реклама. Не се пробива така в бизнеса, разбирате ли? Кой бизнес? Защо вземате пари? Телевизионния бизнес. Не взимаме никакви пари на хората. Не вземате. Запишете. Абе, човече. На нас не се оплакаха хора. Човече, стига си ме снимал. На нас не се оплакаха хора, че тук. Добре, дайте ми оплаквания и ще говорим като нормални хора. Не е нормално да нахълщате така. Разбирам, че трябва да се гледа телевизия, но не е начин на това. Никой не взима. Никой не взима на хората. Никой не ги взима. Смарт модул, с който вие сте подписали. Ами, това е платена някаква услуга. Платена услуга. Естествено. Не ви ли е срам? Кажете, пак ви питам, не ви ли е срам? Не ме е срам. Знаете тези ли хора не са онкоболни, имат сериозни проблеми, а вие им вземате парите. Която няма доплащане и хората получават по здравна каса. Тези хора ви плащат достатъчно много пари за операции. Вие откъде знаете, че ни плащат достатъчно и какво ни плащат? А, за вас са малко тези пари. Не, вие откъде знаете, защо говорите глупости? Не съм казал такова нещо. Искате да им вземате по 5 лева на ден за интернет и за кабелна. Изкарали си за парите, радио, дори за радио. Си парите за хонорара, дето ще го дават. Не те ли е срам от това, което правиш? Така, защо перверз. Говориш за онкоболника? Много е перверзно 30 това нещо, години работя и помагам вие. На хората. Вие сте бил министър на здравеопазване. Да, и съм помагал. И съм помагал, и съм виждал такива, и съм виждал такива хора, които за да изкарат левчето си, правят циркове. Защото вие циркове, за какво говорите? Вие изкарвате, не вземате не левче, по 5 лева на ден от тези хора. Ама вие правите циркове в момента. Искате ли отидете в други болници да видите какво се взима? Сега. Айде, господине. Благодаря. Кажете, тогава ще го излъчите, но аз ще ви предлага, защото това ще го пусна. Добре, да, хората да ви завидят. Ето, това ли е държанието? Господине, много... здравеопазването. Уважаеми зрители, видяхте за какво става въпрос. Вие в момента нарушихте абсолютно всички закони, които трябва кои да ги нарушите. Кои закони са нарушили? Въпреки, че ни изгониха, ние се добрахме до апаратите, които пускат срещу заплащане телевизия, радио и интернет на пациентите. Уважаеми зрители, ето виждате, въпреки, че охраната тук не спира, ето това са машините, където онкоболните плащат пари. За телевизия и радио те плащат 20, за 24 часа 5 лева. За 3 дни 15 лева, а за 7 дни 25 лева. За интернет, уважаеми зрители, за 24 часа те плащат 3 лева, за 3 дни 7 лева, а за 7 дни 14 лева. Това плащат онкоболните, които са настанени в тази болница. А вие доктор Стефан Константинов ни изгони по най-вулгарния начин. Защото не иска да отговаря за своите действия, за това, че е подписал с фирмата Smart Model, която ограбва онкоболните.